Как се казваш? Мари. Занимавал ли си се с пеене до сега? Да. Къде, кога, колко време? Ами, първоначално стартирах в училище. Направихме с моите съученици и обща банда. Добре, Мари, докъде смяташ, че можеш да стигнеш в X-Factor? Първо не мога да кажа със сигурност, защото аз самата не мога да определя точно. Здравия живот да стигна до финала, пък оттам каквото Саря покажа. Какво ще ни изпееш? Ми, една от най-така любимите ми песни казва се You Give Love a Bad Name и е поздрав за цялата публика тук. Shatter a heart, от камион. Смачкана. Аз много се оплаших. Е така. Това е някакъв ужас, разбираш ли? Това... Ти пееш като едно русо магаре. Нека да гласуваме, колеги. Аз мисля, че можем дружно да гласуваме. Да, така. Кой даде тон ти? Едно, две, три. Не!